И продължаваме с следващия лектор в програмата. Темата продължава да бъде машинно самообучение, но след като разгледахме в доста задълбочен детайл как се случват някои неща, които виждаме в форумите, рейтинги, разпознаване на тролове и така нататък, сега ще вземем така малко по-общ поглед върху спецификите и проблемите при разработката, която включва машинно самообучение. Следващия ни лектор също е известно име в областта на състезателното програмиране и изкуствения интелект, като също така има брат-близнак, с когото много си приличат, така че всъщност нямаме никаква гаранция кой от двамата ще излезе да говори. Така че, моля ви, посрещнете евентуално Ивайло Странджев. И за теб, тъй като току-що развалихме изненадата с въпроса, как би довършил изречението? Софтуерната разработка е... Само секунда, дали се чуваме? Да, за мен софтуерната разработка е като да разказваш вицове. И сега ще обясня защо. Някой ги бива, някой не ги бива. Може да разкажеш виц на много езици, обаче ако си добър, всяка компания те иска. Спокойно. И добре, да започнем сега с малко практическа магия за разработката на софтуер с Machine Learning, който е специален тип вицове. И аз първо ще си разкажа за себе си, нали? Той Бо развали най-голямата изненада, че съм два пъти. Ако ме видите и не ви поздравявам, вероятно не съм аз. И... Случва се много често. Аз съм магистър изкуствен интелект от ФМИ, имам си брат-близнак, както казах, състезател по програмиране дългогодишен, работя в Hyper Science като Machine Learning Tech Lead и много обичам да пътувам, да спортувам и явно да се шегувам. Сега ще разберем дали е така. За какво ще си говорим днес? Първо ще ви разкажа как се печелят пари като на шега, ще ви обясня защо хората си мислят, че се шегуваме и след това ще ви обясня няколко болешки деца имаме. Например, факта, че за нас никой не прави фреймворци, те са предвидени за нещо различно, ще ви обясня моята гледна точка. Ще ви обясня защо е трудно да се планира нещо, което е неизвестно и защо това е специфичен проблем за машин лърнинга. Ще ви обясня как се тества магия, защото като опитни магиосници ни се налага от време на време да тестваме тази магия. Как се борим да оправим необяснимото и... Също ще опитаме да отговорим как може да си спомним какво сме правили преди седмица, нали? Вече устаряваме, почваме да забравяме. Първо един дисклеймър. Макар и много бих искал да ви кажа, че когато работим в Machine Learning компания, всичко, което правим е Machine Learning, за жалост това не е вярно, мога да оценя, че при нас около 20-30% от работата е Machine Learning, всичко останало си е Software Development, имаме си Frontend екип, имаме си QA екип, имаме си Backend, имаме си System Integrations и така нататък. Общо взето стандартен девелопмент. Макар и нещата, които ще ви говоря днес, повече са ориентирани към машин лърнинга, много от тях могат да се транслират и към General Software Development. Добре, нека сега да видим как се правят пари като на шега. Значи, това е реална история, която се случи на една от най-големите машин лърнинг конференции, 2016 година, NIPS, вече не се казва NIPS, а се казва NeurIPS, поради технически причини, че като напишеш Google NIPS, не излиза каквото очакваш. Не го правете сега. Тогава един ушким стелт стартъп си обявява новата патент пендинг технология, която се казва Temporary Recurrent Optimal Learning. И тази новина, която никой до тогава не очаква, има голям отзвук в Machine Learning обществото. Аз съм ви сложил само един от постовете, но Ян Гудфелло е едно светило в Machine Learning и той е написал, че Rocket AI definitely has the most proper Jacobian optimized kernel expansion of NIPS 2016. Разни такива неща, бе. Много известни machine learning хора се включиха, подкрепиха Rocket AI, казаха, че това е бъдещето. И какъв беше резултата? Отговорили са, значи те, освен това, правят едно парти, на което обявяват тази patent pending технология. На това парти участват много хора, съответно дигат малко повече шум, идва полицията по едно време да ги разпръсне, затова ще видите един от bullet point-ите тук. Значи 46 човека са аплайнали да работят, 316 човека са дошли на партито явно. Контактнали са ги 5 големи компании, планирали са го, цялото нещо са го планирали около 8 часа, малко по-малко от 8 часа, изхарчили са $79, за да си регистрират домейн, 417 за Snacks и таксата, която полицията ги е глобила за това, че дигат шум.
Интереса, който са получили от компании за да инвестират в тях, е десетки милиони. Това е за нещо, което е организирано за около 8 часа. Нека сега се вгледаме малко повече. Обявяват технология, която се казва Troll. Доктор Наков тук ще говореше за това. И можем да видим, че Machine Learning Community схваща, че ги тролят, защото Ян Голдфелоу казва, че това е most popular joke на NIPS 2016 година. И всъщност повечето други постове са такива. Та, както виждате, това е шега и така правим пари на шега. Десетки милиони за в рамките на по-малко от 8 часа. Има голям хайп в software development, още по-голям в AI. Ако кажеш, че правиш дюнери с AI, при теб ще идват повече хора. Уверен съм. И да, това е, може би трябва да си го да си имаме едно на ум. Когато видим, че нещо е с AI, то всички искат да включат AI, Machine Learning, че има в това, което те правят, обаче дали е така, дали не е и дали наистина помага. А нали знаете, че човек като има чук, всичко му се струва като пирон. И сега да видим някои от проблемите, които имаме. Много хора си мислят, че се шегуваме. Сега ще ви дам примерен ML алгоритъм. Той е, грубо казано, се мапа към един от алгоритмите, които имаме в нашата компания. Той е за четене на текст, разпознаване от картинка, да разпознаем текст. За да се научи този модел, използваме около 14 милиона примера. Този модел се обучава 14 дни, т.е. 2 седмици, на 4 GPU машини, което означава, ако тренираме едно CPU, ще отнеме няколко години. Точността на модела е около 98% за разпознаване на картинка, да разпознае какво е написано на нея. Моделът има около 2 милиона параметра и времето за обработка на един пример е около половин секунда. И естествено, това е Machine Learning модел. Там имаме този недостатък, че е невъзможно да обясним защо резултата за даден пример е това, което сме дали. И сега да се фокусираме върху това. Точно с 98%. Той и доктор Наков за намекна, че нали, имаме все пак, не можем да сме 100% верни. И може да се сетите как реагират нашите клиенти. Как така точно с 98%, нали, а другите 2% какво ще ги правим? Еми, бъркаме 2% от случаите. Това между другото е доста добре. Обикновено за Machine Learning модел имаме щогоден надежден confidence, който ни казва, когато не сме сигурни, когато confidence е нисък, има по-голяма вероятност да сме сбъркали. Въпреки това, той е щогоден надежден. Това, което искам да наблегна е, че въпреки това има примери, когато confidence е висок и въпреки това сме в грешка. Ако няма такива примери, значи сме някакви съвършени. 100% решение химера, тук съм сложил ML в скоби, защото по принцип 100% решение химера, и съм сложил линк към един от любимите ми въпроси в Stack Overflow. Един беше казал, че беше написал коментар на свой колега, че този код не е верен, има случаи, когато се чупи, и му бяха отговорили, че шанса космическите лъчи да повлияят на решението и да го счупят е по-голям шанс това решение да се чупи. И тук хората си бяха поиграли, наистина бяха оценили какъв е шанса космическите лъчи да счупят решението ти. И тук може да видите поста впоследствие, но стига се доста, че ако имаме програма, която работи за една минута и взима 20 мегабайта RAM, шанса да сбъркаме 1 на милиард. Тоест шанса космическите лъчи да направят решението ти не бърка 1 на милиард. Което май означава, че не може да сме съвършени, най-малкото космическите лъчи ще ни сбъркат. Още нещо интересно. Хората имат точно 95%. Нашите клиенти са окей с това хората да бъркат 5% от случаите, но не са окей с това Machine Learning да бърка 2% от случаите. И това обаче е окей за клиентите ни, защото те фактически ние предадем нашето решение, нямат как да измерят точността на хората си. И живеят в щастливо заблуждение, че са 100% прави. А и както и да се подсигуряваме, никога не можем да достигнем до 100%. Това е още един пример, self-driving cars, около тях сега има голям шум и така нататък. За жалост случват се фатални инциденти и около тях обикновено се шуми много. Това е една новина с self-driving car на Uber преди известно време. Може да видите Wikipedia статията. В момента има, до момента, откакто съществува self-driving car, има 4 фатални случая с самокаращи се коли, т.е. self-driving car. Има една метрика там, колко хиляди километра мили се изминават без да има фатален инцидент. В момента self-driving car са по-добри от хората, обаче хората просто имат навика да са, о, не, self-driving car се блъсна. Реално са по-малко склонни да се доверят на такъв AI, отколкото да се доверят на човешки шофьор, който съответно. И нали, очевидно, новина от типа автономна кола не се блъсна, не би била много популярна по форумите или по новинарските сайтове.
Добре, и един от любимите ми цитати на Тери Прачет, който пък е един от любимите ми автори, Real Stupidity Beats Artificial Intelligence Every Time. В крайна сметка ние, като софтуерни разработчици, нашата цел е да правим дорак устойчив софтуер, обаче природата ни бие да прави по-добри дораци по-бързо. И сега искам да ви разкажа един специфичен проблем, според мен, за машин лърнинга. Защо, според мен, в машин лърнинга фреймворците не са направени за нашите цели, за целите на такива като на моята компания, където се опитаме да правим industrial scale софтуер, който се деплоя реално при клиенти. Има най-различни фреймворци за правене на machine learning, някои от най-популярните са TensorFlow, PyTorch и Caffe, има и разбира се и други. И как се прави machine learning? Публикуват се едни научни статии, те в момента излизат на килограм всяка секунда и някои от тези научни статии имат голяма стойност и могат да променят изцяло как се справя нашия модел. Някаква иновация можем да интегрираме и да станем много по-добри или нещо подобно, или да станем да тренираме по-бързо и така нататък. И често тези статии, нали, има код, който е имплементация на въпросната иновация. И проблемът е, че тази имплементация е обикновено използва някои от тези фреймворци. И сега, големите, т.е. компаниите и хората, които правят научни разработки, това, което е важно за тях, е бързо да могат да интегрират тази въпросна иновация. И поради тази причина, много важно на какъв език са въпросните иновации. Всъщност популярността на machine learning фреймворците се определя от това колко статии се публикуват на въпросния фреймворк. И от тази гледна точка искам да кажа, че повечето от тях са оптимизирани за това да може да се прави научни разработки и да може да се експериментира бързо на тях. Ние обаче трябва да направим друго. Ние трябва да направим, поне моята компания прави продукт, който даваме и се деплойва при клиенти. Нали, ако даваш сервис на някой, ще е малко по-различно. Това е нашия use case. И сега, какъв е проблема за ML в индустрията? Първо, сравнително скоро хората се опитват реално да правят ML, който се деплойва някъде и се използва в продъкшен от някого. Обикновено искаме да имаме контрол над ресурсите. Това включва колко памет се използва, колко CPU-та се използват. Искаме да имаме контрол над кода, т.е. да можем да контролираме dependency-тата и трябва да можем да използваме различен хардуер. Обикновено при клиентите ни нямаме възможност да използваме GPU, това е requirement, който идва не от нас, а от тях. И съответно трябва да направим кода да работи на CPU. Сега, когато се правят експерименти, експерименти се правят на GPU, защото, както ви казах, нашия модел се тренира 2 седмици на 4 GPU-та или няколко години на CPU. И някои от проблемите, които сме срещали, TensorFlow ликва памет. Ние това го фикснахме в TensorFlow. Всъщност няколко пъти намерихме такива проблеми и ги фикснахме апстрим. Обаче ти като си правиш експеримент за научна статия, ти пука, че ликва памет. Ако крашне, рестартираш и толкова. Или рестартираш това, което е крашнало. TensorFlow включва dependency-та, които са уязвими към атаки, security, breach и така нататък. Което пак не е проблем, като си правиш научен експеримент, пускаш си научен експеримент, какво ти пука, че имаш някакъв dependency, което е security vulnerable, обаче отиди го кажи, да речем, на някой голям клиент, като нашите клиенти са огромни застрахователи, му кажи ми, тук имам един security breach, ама то TensorFlow няма проблеми, нали? Имахме проблем с контрола на брой нишки, защото когато правиш експеримент, обикновено единственото нещо ръмващо на системата е твой експеримент и няма проблем да си изпълниш толкова нишки, колкото CPU-то имаш. Ние имаме тази система, за да ръмваме всички наши компоненти, включително няколко machine learning решения. И ако всяко от тях спълне буквално за всяко CPU, което имаш, буквално по 50 нишки, и се сещате, че малко крашваме. Това също го... В смисъл, то по принцип имаше сетинги, но никой не ги беше тествал, че работят и да, не работеха. И това също го фикснахме в апстрим. Имаше един друг интересен проблем, където всъщност изгубихме 2 седмици да дебъгнем. В Амазон ръмвахме експериментите си. Абсолютно един същи експеримент, абсолютно един и същи тип амазонска машинка. Понякога краша, понякога не крашва. Процесор беше една и съща версия, ни отне 2 седмици да сетим да погледнем сета от микропроцесорни инструкции. Оказва се, че на определен тип процесори, което Amazon не ти гарантира какъв тип процесори, нали, от към микропроцесорни инструкции ще бъде, на определен тип процесори крашваме. Ако правиш експерименти, какво ще направиш? Ако ти крашне, ще го рестартираш, ще мине. Ако работиш да деплоиваш индустрията и нямаш контрол над клиентите си и какво имат те, май нямаш такава опция. Да, и по подобен начин има случаи, когато резултатите са недетерминистични на определен тип хардуер, което също се наложи да направим къстъм фикс за това нещо, защото ние пак нямаме контрол над хардуера на нашите клиенти. Личи си, че когато са правени или когато се разработват тези фреймворци, които между другото се разработват със скоростта на светлината,
Когато са правени, не е мислено да се оптимизира за този use case, може би все още. Когато почне да се правят много пари от индустрията, именно с machine learning решения, предполагам, че може, почне да се мисли повече в тази насока. Сега, искам да ви обясня малко специфики, когато планираме machine learning. Защото планирането е сложно. Общо взето, винаги планирането е сложно, затова казвам, че при machine learning е сложно, както винаги, е още по-така. Machine learning е в голяма степен ресърч, нали? Ако решаваме проблем, който вече някой е решил, не бихме правили machine learning, бихме копи-пейснали кода и бихме го ползвали, де да можеше. И съответно, като правиш ресърч, той винаги е hit and miss. Само че тук, както ви казах, да натренираме един модел отнема 2 седмици на 4 GPU-та, което означава, че ако имаш hit and miss, който отнема 2 седмици да разбереш дали си hit или си miss, малко те затруднява. И няма, понеже не е source code, няма как да кажеш, като фиксанеш този проблем, да си гарантираш, че няма да чупиш друго, като, в смисъл няма как да сложиш if се чупиш, направи еди какво си, защото това е модел, както ви казах, с 2 милиона параметъра и в него малко трудно се слага такова ifче. И в голяма степен ние разработваме насляпо. Това може би пак е малко специфично за нас, но за много от нашите клиенти ние нямаме право да видим данните. Те са позиционирани в щатите. Чисто законодателството там не позволява хора извън щатите да виждат такъв тип данни, или пък на конкретната застрахователна компания ни позволяват някой извън компанията или някой, който не е подписал NDA, да гледа данните. И съответно ние в България повечето девелопмента, който се прави machine learning за нашата компания, и съответно ние не можем да видим истинските данни. И това, което става, някой от продукта е подписал въпросния NDA, отива, вижда истинските данни и той ни разказва, буквално нагласно ни разказва какви са данните. Ние генерираме данни, които според нас изглеждат истински спрямо разказа. Той ни казва къде сме сбъркали, ние отново адресираме коментара, генерираме нови данни, итерираме. Още, че ние никога в нашия живот не виждаме реалните данни. Те ни казват, това се чупи, обаче не се сещате колко могат да ни обяснят точно какво се случва или не. И затова, както казвам, ние разработваме насляпо, буквално. Нямаме. Това е също нещо, което е нетипично за стандартния софтуер девелопмент. Обикновено поне проблема, който се опитваш да решиш, има как да го пипнеш. Имаме един проблем с консистентност. Нашите селс хора обикновено ходят и правят демо на клиентите, ни казват, ей, този документ го обработваме, този документ не го обработваме. И те са много се си свикнали. Демото винаги трябва да е едно и също кликане. Сега ние, когато обучим нов модел, подобрим го, можем, например, 98% точност да качим на 99% точност, ама няма как да гарантираме, че точно един конкретен пример остава верен. Той до сега е бил верен, ама сега ние 99% точност все още означава, че има 1% грешка. И съответно нашите селс изпадат в паника. Ама как така този пример работеше миналия път, вие ми казвате, че имате по-добър модел, а пък примерът се чупи. И съответно, теоретично има как да се натренира специфично за един пример той да работи, но за сметка на това ще изгубим от експресивната мощ на нашия модел. И някакси трябва да се примирим с факта, че да, ставаме по-точни, но не можем да гарантираме, че един конкретен пример остава верен. Статистически сме по-добри, обаче много трудно да го обясниш на някого. По същия начин клиент, ако гледа, ние му казваме, имаме нова версия на модела и той е видял един пример, казвам му новата версия е по-добра, той пробва този пример и казва ми, той вече не работи, как ще е по-добър модела. Не може, много трудно може да се комуникира към хората, че можеш да станеш по-добър и въпреки това един пример да се счупи. Един конкретен. А то, ако човек се замисли, реално звучи логично. Също доктор Нако споменава за adversarial training, това е във връзка с него, така наречените adversarial examples. Тук съм ви показал снимка на аляски маламут и на фламинго, както се вижда. Има определени механизми, които може би са малко твърде математически, но доста лесно, ако имаш достъп до архитектурата на модела и в конкретен пример можеш да го направиш да изглежда като каквото и да е. Аз ако имам достъп до модела на доктор Наков, най-вероятно ще мога му направя пример, който той мисли, че е трол или че не е трол, пък е точно обратното. Тук промяната е невидима за човешкото око, но е достатъчна. Значи, тук модела казва 99.9998% сигурно, че това е фламинго. И това всъщност е голям проблем. Днешно време, на последното издание на конференцията NIMH, за която споменах, много се говореше за adversarial примери, защото те реално застрашават много от сигурността. Ако направим система, която е изцяло machine learning based, можем да получим много такива големи проблеми, ако някой използва точно adversarial подход, за да ни прецака. Не, нали?
човек си мисли, ме това е една снимка, нали? Една снимка ще прецакаш и толкова, в реалния свят няма как да се направи. Имаше видео, което показаха тази година на конференцията, бяха направили костенурка и костенурката в началото мрежата разпознава правилно, нали? Костенурка, казва това е костенурка и бяха бодисали по специфичен начин, че както на видео, както и да въртиш костенурката, каквито и пропорции, под къвто ъгъл да я показваш и мрежата беше 100% уверена, че това е машинган. Така че... И това е смисъл, вече не е статично нещо, това е видео. Непрестанно всеки един кадър мрежата беше уверена, че това е машинган. Което вече звучи малко по-страшничко, нали? Аз мога да ви кажа, че мога да се дегизирам като брат ми, мрежата няма ме разпознава. Предполагам и по-сериозни атаки мога да се направят. Добре, сега искам да ви разкажа малко за това, какво е да тестваш магия. Малко е трудно, защото... Както ви казах, не можем да гарантираме, че нашия машин лърнинг ще връща едни и същи резултати за едни и същи данни. Нали, очевидно имаме тестове, които казват, бе поне тръгва, ама дали това е достатъчно за машин лърнинга? Не е точно така. Ясно, че ще имаме грешки, но не можем да напишем тест, който казва, валидирай, че този пример минава, по причините, които ви обясних преди малко. И съответно, за целите на анализирането на това как се представя едно машин лърнинг решение, прибягваме към съвсем различен тип анализ, тип статистика, имаме специални метрики, които казваме колко сме добри. Има различни термини, precision и recall. Precision означава колко сме точни, recall означава колко от позитивните примери сме хванали. Има и различни други, като F1 и така нататък. Проблемът е, че много от клиентите не разбират това. Те не знаят какво е precision, не знаят какво е recall, не знаят какво е F1 score и така нататък. А ние по някакъв начин трябва да комуникираме с тях. Моделът ни е по-добър, защото моето лично впечатление е, че често стига да използваш правилните думи, хората казват, аха, тези си разбират от работата. Това е подобно на temporal recurrent, както ви показах за... Това бяха 4 валидни думи в машин лърнинга, хората много го байнаха и са дали десетки милиони за това. Но действително за наша собствена увереност и да знаем, че моделът работи, трябва да направим много добър анализ и да следим всяка една от тези метрики как се държи. И също не всички клиенти се осъзнават какво се опитват да оптимизират. Или дори как да го използват. Имахме пример с преди много време, когато се занимавахме с General Consulting компанията, имахме клиент, който искаше, помислете си за eBay, искаше да предсказваме кога някой ще престане да им бъде потребител. И ние направихме решение, което с 98% точност предиктваше кой ще престане да им бъде потребител. Дадохме им го и те казаха и всякакво, за какво да го ползваме. Се оказа, че ние дори да им кажем кой ще престане да им бъде потребител, те не знаят как да се справят с това нещо и просто казаха ми хубаво, ма няма ви ден пари, защото на нас ни върши работа, защото не знаехме какво да ви поискаме. Също повечето анализи, анализите на машин лърнинг модели, понеже са статистически, трябва да я взимаме предвид, че всяка една от числата, които репортваме, трябва да има margin of error. Ако някой дойде и ми каже, че точността на модела е 99.87456, без да ми каже, че това е измерване с някакъв margin of error, аз ще смятам, че общо взето менте. Буквално това не е много различно, това да, 98. Защото всяко едно измерване, разбира се, има възможност да направим грешка при него и съответно, зависимо от това колко повече примери взимаме преди в измерването, толкова по-малък е margin of error, но винаги имаме възможност за грешка при измерването. При други данни бихме дали различни резултати. И още нещо важно, дори да имаме такова автоматизирано тестване, репортване на метрики и така нататък, трябва задължително да преглеждаме примерите, защото може да сме станали по-точни, обаче да почнем да бъркаме някакъв клас примери много. Например, да започнем да предиктаме винаги значито за долар, да го предсказваме като петица или нещо подобно. Така че винаги на око трябва да се поглеждат също грешките. Не просто да ги оставяме и така. Сега да поговорим малко за това как се дебъгва ML. Някои се радват да намират бъгове в мрежите си, ние обаче не. Още по-предизвикателно е, че е трудно като намерим въпросните бъгове да ги оправим. Това е паяче, може би не се вижда. Нека ви напомня за нашия примерен machine learning алгоритъм. Имаме 14 милиона примера, обучава се 14 дни на 4 GPU-та, точността му 98%. 2 милиона параметъра и така нататък. И имаме следните проблеми. Първо отнема 14 дни да се обучи модел, после имаме 2 милиона параметъра и е невъзможно да се обясни защо за даден пример даваме конкретен резултат.
Това частично е следствие от факта, че имаме 2 милиона параметра, които не е ясно как се взаимодействат. В общия случай, невронните мрежи или machine learning моделите не са human interpretable. Има доста сериозен натиск и борба хората да стигнат до такъв тип модели, които са обясними. Обаче всъщност това е изцяло ново ниво на сложност над това, което правим в момента. И съвсем друг area of research. И как оправяме проблеми? Това е типичният подход. Имаме няколко възможни варианта. Можем да добавим повече данни. Например, виждаме, че бъркаме масово ръкописно написано С. Добавяме повече примери с ръкописно написано С. Също е възможно причината да правим грешки, че сме имали грешни данни. Значи, проблем е, че и данните, на които се обучаваме, когато говорим за 14 милиона примера, не могат да са перфектни. В тях има грешки. Така че и съответно няма как да прегледаме 14 милиона примера на ръка. Най-доброто, което можем да направим, е да ги пратим към хора в някоя друга държава, която няма да споменавам, и те да ги анотират, но хората в дадената друга държава правят повече грешки, а не ги подобряват. Проверявали сме. И трябва по някакъв начин да минем и да систематизираме, да махнем някакъв определен клас грешни данни. Можем да усложним или да упростим модела. Ако не се справяме добре, възможно това е защото модела не генерализира достатъчно добре, защото нямаме достатъчно тренировъчни данни, за да обучим толкова много параметри. И очевидно, като направим всяко едно от тези неща, трябва да натренираме наново, 2 седмици на 4 GPU-та, да ви припомня. И съответно, понеже отнема толкова време, напълно реално е възможно да сме направили нещо, което си мислим, че подобрява нещата, ама да не ги подобри. И тренираме, съответно ни се налага да тренираме отново. Да итерираме отново, т.е. пак поправяме грешни данни, добавяме и така нататък, упростяваме или осложняваме модела. Добре. И сега, последното предизвикателство, с което трябва да се борим, е, че нали, бидейки хора, които правим много неща всеки ден, обикновено забравяме какво сме правили преди няколко седмици. Тоест, много е важна работа, която сме свършили, да не я забравяме и да можем да репродуцираме. В случая, когато си говорим за machine learning, след като съм натренирал даден модел преди, че нали, итерираме да си поправим модела, аз съм направил един експеримент, той е дал някакви резултати, след това си мисля, че мога да го подобря още, правя друг експеримент, той е дал по-лоши резултати, си викаме и трябва да се върна към старата версия. Е, даден, ако не съм си направил добре вършването на модела, нямам как да се върна към старата версия. Версията на един модел се определя по-сложно от версията на един source code. Не просто source versioning control система, имаме си source code и възстановяваме състоянието, при което сме били при 2 седмици. Защото той зависи от много неща. Зависи от данните, на които сме натренирали модела, зависи от архитектурата на модела, зависи от версията на библиотеките, които използваме, или версията на source code, dependency и така нататък, но зависи от процедурата на трениране. Това означава хиперпараметри на модела, брой стъпки, които сме изпълнили, с какъв рандом си сме стартирали. Обикновено, когато обучаваме модел, разделяме данните на 3 сета. Train, Validation и Test. Това също е важно. Ако направим друг вид сплит, ще получим различни, т.е. ако разделим по различен начин данните на Train, Validation и Test, ще получим различни резултати. И всичко това трябва по някакъв начин да го вземем предвид. Също както ви споменах, изглежда, че и версията на хардуера може да зависи. Това не се бяхме сетили да логваме версията на микропроцесорните инструкции, но и явно и това го има като проблем. И да, като цяло всичко това, ако не го направим и ако не се грижим по този начин да си вършим на нашия модел, много често това, което ще се случи, е, че сме имали много по-добро решение и няма как да се върнем към него. И да, и има още едно предизвикателство. Когато кажем на нашите клиенти, дадохме ви този модел и той е по-добър, обикновено те искат да го сравнят със стария модел. Тоест не можеш просто им кажеш, ето ти версия на сорса, тя е по-добра, те няма да се доверят. Това, което трябва да предвидиш, е, че клиента иска той да пипне и той да се увери, че при неговия use case, нали, ние не можем да виждаме данните, така само то може да го направи, иска да може да изпълни новия модел и стария модел, да види как се представя известно време и чак тогава да вземе информирано решение и да се съгласи, да бе, новия модел е по-добър, ще го използвам. И за целта гледа същите тези метрики, които не разбира и ние трябва да му обясняваме и той да ни каже, чакай бе, защо пада това? Ма то е хубаво да пада. Е, няма значение защо пада. Вижда, че грешката пада и ама това не трябва да се качва. Не бе, това е грешка. Да. Та такива неща. И горе-долу това е. Благодаря ви за вниманието.